Чакай, искаш ли биричка? Как е сос? Аз без мен нямам вкус. Значи вкуса е в самото топло, а не в соса. Как си си Да, брат, спокойно. Не, много е студено. Все едно дъвка сол. На сол. ти учи баха Да, използвам. На вкуси мирис на война. Да, прекалено смага. да го Чакай и да се ям стари. Това е по-силно. Може би втората е по-силна. Моля те не здраве. Дръж. Огълта ми се усеща на много кисел вкус. Почти гадещ. Гълтането е най-трудното. Но като бях се запушен нос, не се усеща. Да, аз бе запушен нос. Значи е свързано с аромат. Най-вече как. Как е не? Лъхна ли ви вас? Като анализа, братле, не като анализа. Има ли съди, брат? Да. Адски слонена и гадна.